това селфи видео с новия Sony Xperia XL Ultra. Един телефон създаден специално за любителите на селфи снимки и селфи видео. Така че да може във всеки един момент да снимете някой, който ще се появи зад вас, например. Така както днес, ние днеска видяхме Жан-Пол Белмондо. Това е един телефон с много широка камера, много широк обектив, който наистина виждате, че заснема страхотни картини. И наистина пейзажите, които може да направите и това, което след това може да качите в социалните мрежи, е страхотно. Кан, градът на богатството, на лукса, на червения килим, на скъпите магазини, на яхтите естествено и на един от най-известните филмови фестивали, фестивалът в Кан, който само след месец и половина очаква своите звездни гости. Какво ще има в Кан? Може да видите от снимките.